Искате да смените телескопичната тръба на прахосмукачката си. С тези стъпки ще я поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Нова телескопична тръба. Стъпка 1. Отстранете старата телескопична тръба. Телескопичната тръба е прикрепена към дръжката с помощта на ключалка. Натиснете ключалката и отстранете дръжката. След това също натиснете и освободете заключващия механизъм на главата на прахосмукачката. Стъпка 2. Поставете новата телескопична тръба. Плъзнете главата на прахосмукачката върху края на телескопичната тръба, докато щракне на мястото си. След това плъзнете телескопичната тръба обратно в дръжката, докато чуете щракване. Сменили сте телескопичната тръба и прахосмукачката е готова за употреба отново.